От 1 януари 2026 година левът ще бъде заменен с еврото. Ето какво е важно да знаете за прехода и бизнеса си. Всички левови сметки и кредити автоматично ще се превалутират в евро по фиксинг на БНБ без такси и без промяна в лихвите, ако са фиксирани. Ако поддържате и левова и еврова сметка, ще имате възможност да закриете едната напълно безплатно до 2 месеца след въвеждането. Левовите пари ще могат да се обменят безплатно по фиксирания курс в БНБ безсрочно, а в банките и пощите до 6 месеца след въвеждането. За суми над определен праг ще е нужна предварителна заявка. Капиталът, активите и балансите ще се преизчислят автоматично в евро. Данъчните декларации също ще преминат към евро с преходен период според отчетната година. Следете ББР за още информация за валутния преход и как това ще повлияе на вашия бизнес.